Така или иначе, по ред причини, Левски ще бъде доста променен, така че наистина аз искам да го видя по-различен. А може ли да кажеш, какъв начин ще е по-различен все пак? По какъв начин? Игрово, разбира се. Да. Имате много проблеми с наказани, контузени футболисти. По-сложно било ли вие да си определяте състава сега? Ние имаме достатъчно играчи, които предполагам ще заминат тези, които няма да бъдат в игра. Ти плюс Тиндер Медвид, можете само ако да разясните ситуацията с контузиите и наказаните в Левски и може ли да кажете какво е състоянието на Специално за него контузията така е доста сериозна, има отчупване, така че доста време ще му е необходимо. Еркебулан има разтежение, което може би тук до една седмица може да отзвучи, казвам. И така, знаете, за двама души, които са наказани, няма да играят. Така че няма да бъде леко, но в крайна сметка аз вече го казах, ние имаме достатъчно играчи, има и момчета от школата, които ще ги заминат. Едно наказание, което е извън играта и което не е добре за един капитан. Там вече аз ще мисля как ще бъде, но може да се стигне до такова нещо, така че аз мисля, че това не е проблем. Той се тренира редовно с отбора. Аз съм имал разговори и преди това с него. Случва ли се в кариерата така в рамките на някои официални мачове да трябва да смените цялата защита и не това, колко ви притеснява, че това, че четиримата защитници, които започват във Варна, нито един от тях не е на разположение за масово? Аз вече го казах, наистина е сложно, но мисля, че хората, които ще влезат да играят, ще заминат тези момчета, които са или наказани, или контузени и ще се представят добре. Но, вече някакъв път и подчертахте, че не искате битката за титлата да се извежда на преден план, но все пак Левски е на 6 точки от първото място и ще бъде на 3 при победа. Смятате ли, че това е добра възможност да заявите своите и да видите къде се намират като отбор. Така аз го казвам, че играем матч за матч наистина и че накрая ще ги броим точките, но ние в тази ситуация, в която сме, няма как да се откажем от челните позиции. Господин Дерънджиев, ако трябва да избирате, ако беше възможно да си играе и на двата стадиона, на Георги Спруков и на Василевски, къде ще ви искате да играете? Аз мисля, че дума на Левския герен. Но няма значение, това е националния стадион. Левски е играл много мачове и то отговорни мачове на Васил Левски, така че мисля, че няма да има много голяма разлика. А като допълнение, сериозни ли са проблеми с тревата, за които споменахте за следващия? Еко бяха Грунов, ще да отговоря. Аз мисля, че нито за Левски, нито за Лудогорец ще бъде много голям фактор това, че ще играем на Васил Левски. Също вчера му играхте така доста битка джийски матч. Това ли това, че искате от футболистите да настъпат по-здраво, както беше във Варна?
Всеки матч е различен. Във Варна ние трябваше така да играем и аз съм много доволен, че футболистите разбраха и агресията, която я приложиха, беше точно това, което исках аз да се играе срещу Черно море. Срещу Лудогорец ще бъде различно. Но след матч Черно море, Павел Корец сподели, че на този етап очевидно резултатът е по-важен, за всеки един отбор на първо място е важен резултата, но аз искам да се движи и паралелно. Верно, точките са много необходими и точно в този период ние се стремиме към тях, но искам полека и стила, който така трябва да бъде, на който отговаря на Левски, трябва да го изграждаме. Аз мисля, че върви в правилна посока, но е бавно. Бавно и още повече от тези смени, които се получават така, има затруднение в тази насока, но мисля, че ще се справим. Атмосферата и смята ли, че футболистите ще са по-спокойни, въпреки множеството проблеми така в състава при срещата в неделя? Аз мисля, че едни такива проблеми обединяват отбора. Да. Ще говорим ли с футболистите и дали сте го направили вече, тъй като два поредни мача ли се наказват играчи за извън футболни неща? Да речем сега на този мач, ако погледне лошо и не се избръсна, да не го накажат. Ще имат ли разговори с тях? Аз от самото начало, от как съм тук в Левски, съм ги говорил с играчите тези неща, но има някой път емоцията надилява и аз разбирам точно какво ме питаш в момента. Така е, това е едно наказание, което е извън играта, не би трябвало да го има, но не мисля, че е и за отстраняване от игра. Аз не искам да правя анализ на Лудогорец. Те си имат ръководство, имат треньори. Мен ме интересува Левски и аз искам този мач да го изиграем по различен начин.